Доста тъпа община Бургас. В силния ви сезон трябва да се разхождат хората, да си взимат карти от някъде, а не могат да си вземат велосипедите на място. Обиколих половин Бургас, за да съм сигурен, че не мога с посттерминал да си взема карта и съответно велосипед. Разочароващо доста, не малко, а доста. Както се очакваше, колелото не е от най-адекватните, ама каквото такова. Имам нещо като предна спирачка, нещо като задна. Ето тук явно ни е първата велоалея, която ще пробваме. Дрънкаме като каруца. За нещастие ми отне прекалено много време да си взема велосипед, което ми яде от времето за каране. Тази велоалея би трябвало да ме отведе до велоалеята на булевард Демокрация. И искам да видя как ще мина оттам. Малко по-различа така. Ужасно е. Другия път малко по-подготвени. Това колело не съм много сигурен как ще изляза по пътя. Велосипедни светофари няма. Дясно от нас е квартал Лазур, от който тръгнах да търся велосипеди. Квартирата, която съм си наел, е малко по-отзад. Познавам си я по 5-те високи блока. Те ми служат за ориентир. Преди малко тук минах в обратна посока. Ето е бус лентата, първата специално и напълно отделена бус лента в България, доколкото разбрах, което е супер. Разочарованието почна да отминава, след като се качих на две гуми. Само велосипедните светофари ви липсват. Я мога ли без ръце? Не мога.
И сега дрън. Дрън. Не ми е много за без ръце. Ако имаше 2-3 скорости, щеше да е супер. Аз съм всичкото отгоре и фарче и стопче за храна. В магазина беше също доста интересно. Имате ли от велосипедните карти? Еми да. Някъде имаме. После на едни хвърчащи листа пишеш лични данни, ЕГН, номер на лична карта. Не, че ги проверяват. С копия до тебе и копия до общината най-вероятно. Сега нямам белосвето фар и минавам на червено на пешеходния. Къд няма коли и къд не си в София не се брои. Тук нещата започват да стават странни неща. Видимост никаква. Алеята става еднопосочна, ако стана пак двупосочна. Пешеходно вело. Изгубихме велото. Странна работа. Еми тогава си караме по пътя. Добре, при свободна лява лента. Защо трябва да минеш в моите тогава да? Ето ги тези повдигнати спирки. Доколкото разбрах, където спирката не е повдигната, то автобусът кляка надолу. Бургаски свободен университет. Едно време мислих тук да уча. Тук вчера видях една малумщина. Минавам по тротуара за малко, защото нещо ме заинтригува вчера. Тук явно е споделено. Трасе. Ето още една стойка. These times have made me think of what is right.
Предполагам по звука се ориентирате какво ми става с задник. Тук е някакво трасенце. Та, връщаме се надолу, което ми беше странно. Продължава велосипедна пътека за пресичането на булеварда и след това става зона само за пешеходци, което лесно може да го объркаш, да си продължиш. Аз ще мина през пешеходната, ще побутам малко, понеже искам да я покажа, тъй като е много готин. Явно хората си карат. Аз пускам един крак на асфалта. И съвсем бавно спускаме надолу. Та това представлява една пешеходна зона, без да е превзета от кафенета. Широка е, бих казал, по-малко, отколкото булевард Витоша в София, но има място хората да ходят, съответно да дишат. В долната си част, или поне аз така и викам, защото тук е на долнище, в другата част, велоалеята става още по-готина. Оф, велоалеята. Пешеходната зона става още по-готина. Съвсем няма профила на улица. Още по-широка е. И дори и съседните улици. Първите е 50-100 метра. Как в Бургас, който особено лятото има толкова интереси, успяват да си запазят пешеходните зони, а в София не успяваме. И площадите съответно. И как в Бургас могат да си направят готини, атрактивни фонтанчета и водни забавления, а на най-скъпата улица в България, булевард Витоша, да не казваме какво на Фандъкова стоя там няколко години и колко пари струваше. Елегантно, ефектно. Ето сега влизаме в по-населената част на пешеходната улица и макар да има заведения, те не завземат 2/3 от пешеходната площ. И настрани преките са пешеходни. И е доста готино. За една наистина пешеходна зона, а не като в София, една единствена улица затворена и веднага всичко в кафета на нея. Айде да си намерим някоя велоалея и да покараме малко по-сериозно. Съвсем неудобно са тия ръкохватки. I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, add it up.